България създаде изкуствен интелект от ново поколение. Разработката е на Института Инсайт. Така страната ни става първата в Европейския съюз, която разполага със собствен езиков модел на изкуствен интелект от високо технологично ниво. Запрян Запрянов разказва. Димитър обича математиката и търси нейните приложения в живота с верен другар, който всяка сутрин го чака на бюрото му, черното пате. Добре е да разказваш идеите си на някого. И когато няма на кого, разказваш на черното пате. Разказва му и как ще усъвършенства знанията на новия изкуствен интелект – BGGPT. Когато много хора ни дадат информация за грешни отговори, ние виждаме къде модела греши. Например, ако видим, че исторически факт не е верен, добавяме тази информация към модела. До премиерата на новия чат остават 3 дни. Той е обучен някъде на около 100 милиарда думи. Които горе до 85 милиарда от тях са на български. Той е така добре обучен на българска история, българска фактология, български език. И дори се е явявал на матури. Някой път се справя много добре. За 5, за 6. Успява да ги реши. Но с времето той ще става все по-мощен и ще може да решава все повече и повече. Според Димитър, за разлика от други платформи, новият модел няма как да загуби знанията си. BGGPT няма да забравя стара информация. Може да отговаря на информация в реално време, как да обобщи някакви събития, например, какво се случи вчера в парламента. Освен да генерира текстове, новият модел може да се внедри в различни институции и да бъде от полза на адвокати, лекари и учители. В бъдеще се планират и обучения. Учебни програми за квалификационни курсове на учители, защото това е също много важно, как учители да могат ефективно да използват изкуствения интелект. Но по думите на професор Вечев, най-голямото предимство на BGGPT е друго. Това е като енергийна независимост. Ти не зависиш от чужди държави, от чужди фирми. Голямото предимство тук е, че няма нужда да си споделя поверителните лични данни извън организацията, извън държавата. За новините на Нова. Запрян Запрянов.